Добре дошли! Здравейте, деца! Как се чувствате? Ама добре или много добре? Много добре! Чудесно! А личи, че сте били много добре и много добри и много талантливи през целия този месец, защото ние заедно тук с хората, които са професори в тази академия, истинските професори са ни дошли на гости, докато през този месец вие бяхте студенти, а студентите пък ви бяха професори. Имаше такава игра, нали? Размяна на ролите. И вие като студенти сте се представили чудесно, защото ние с тях разгледахме, когато беше още празна тук залата, подробно всичко. Останахме възхитени от това, което сте направили. Но разбира се, всички знаем, че това е било възможно благодарение на труда на вашите какички, батковци, преподаватели. И искам сега да изразите вашето отношение, благодарност към тях с ръкопляскане и с мощни викове. Ура! Това е за нас. Виждаме керамика, скулптура, порцелан. За първа година имаме порцелан в Лятната академия. А Лятната академия съществува от 15 години. Лятната академия вече много порасна. От 6 години правим също в Бургас Лятна академия, където Художествената академия има чудесен филиал на брега на морето. И от 2 години вече сме, нашето корабче акостира и тук в тая чудесна прохладна сграда. Така че аз ви благодаря от сърце и сега ще дам думата на заместник ректора на Художествената академия, доцент Белишки и професор Маня Вапцарова, които ще ви поздравят. Скъпи много млади творци, много се радвам да видя вашите великолепни произведения. Толкова разнообразни, представени освен в тази огромна зала, огромна за вас, за днес не чак толкова, но също така и по коридорите. И освен, че тези произведения са толкова хубави, аз поне оставам с впечатлението, че вие сте се забавлявали невероятно. И може би това е по-хубавото дори от самите произведения. Едно, наистина последно нещо, което обаче е важно, искам да го кажа и да отговоря на пожеланието на професор Вапцарова. Това, че ние имаме вече студенти. Имаме от няколко години студенти, които са тръгнали от Лятната академия и вече са студенти тук, а някои от тях и преподават в Лятната академия. Така че кръга се затвори и е прекрасно. Още веднъж благодаря на родителите, че повярваха, довериха се на нашия екип и водиха децата си тук.